като перусинки падат на земята, радват ни досад. Пуркави и бели, нежни като дантели, весел танцуват като нас празнуват. С надежда и вяра поглеждаме в утрешния ден. Танството на празника ни напомня да бъдем по-добри, по-щедри, по-благословени, да бъдем смирени, разбиращи, даващи, най-вече обичани и обичащи. Аз ли няма да позная
Дядо Кордо ще дойде с нея. Се пристигне с сината. Да, така е, пламене. Има тай палаца да даде и да ранга там усето. Завете, Васко, Алекс, Данил, Дани, завете на всички. Добър вечер, дженче мил. Дайте каша продължителите ви дядо Кордо да хвате в гробовете и селата. Без балкони долини търси детските градини. Обикално вред храната градо слушат и децата. Кой е слушал и кой не. Казвам на дядо Кордо, когато той тръгне с турбата, влезе в стената и стави дата за най-добрите потуха да хати с по-пътни сасва.
изненада. Вижте деца Снежанка и нейната помощничка Джуджанка. Здравейте, приятели! Здравей, Снежанки! Защо ми изглеждаш така притеснена? Да, така. Наближава Коледа. Децата вече са поръчали своите подаръци на дядо Коледа, а неговите помощници, джуджетата, ги няма. Кой ще помогне на дядо Коледа? Той сам не може да се справи. Спокойно, мила ми Снежанки, ще ги намерим. Стасивко, Гривко, здравейте, чуджета, какво правите? Здравейте, Снежанки и Джуджанки, ами пазара ме се не виждате ли? Ей, Гривко, знам, че от всичко най-много обичаш игрите, но сега не е време за това. Наближава Коледа. Дядо Коледа ни чака в Зимния дворец да му помогнем за подаръците. Зима, всяка коля зима, а ветреца пее, зимна песен пее. Хоп, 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 хоп. Коля жанка, мачки мачугани, хей, дечица малки, хайде на пазалки, хоп, хоп,
Спи снега, озарява нощта, не докосна от света. В самотно и бяло кралство аз прилицах съм сега. Приглася вятърът на моята душа. Бурята е в мен, не мога да я спа. Помни сега, бъди добра, всичко друго остана след това. На чувствата не ставай роб. И знам защо. Слагам край, не мога да продължа. Слагам край и затворя тази врата. Както няма как да спра. Вига бурята, младея студа и не се боя. Отгоре вече виждам възможности без брой, а страхът не ме вълнува. Знам изборът е мой. Приключвам и на лотото с нова сила още друг за тази волна свобода. Довиждане, приятели! Обещаваме, че ще ви поканим пак при нас на Коледа. А сега и вие се радвайте, за да не ви пропусне дядо